Ladies and gentlemen, dear friends, добре дошли в Созопол! Welcome to Созопол! Започва 10-тият Международен младежки фестивал на изкуствата в музите 2015. Форумът, който цени и укриля таланта и всеотдайността към Негово величество изкуството. Фестивалът посланик на изкуството и красотата. И за мен ще бъде изключително удоволствие да бъда водещ на това вълнуващо събитие. Това ме радва, защото това показва, че това, с което сме започнали, този фестивален туризъм е правилен. Искам да пожелая на организаторите на музите да имат много търпение и сили и още 10 години да върви този прекрасен фестивал. Всички вие знаете, че днес тук... Българската, на хората от България, от родината, които имаме прекрасната възможност с топло сърце да кажем на всички наши гости до фестивала, скъпи гости на прекрасния Созопол. Тази вечер на тази прекрасна сцена, която беше измита чудесно от хубав летен дъжд,